Защо ограбва тази къща? Явно е отключена. Да, наистина. Окей, сега да отворим. Само се надявам да няма никой в тази. Не, тук има човек! Не, какво да правя? Какво правите тук? Тук съм да ви обера. Трябва да дадете всичко ценно, което имате. Незабавно. Или ще ви застрелям. Сега се надяваме да няма още. Да убих почти всички. Извинявай. Мале, трябва да се махна от тук. Тук е безопасно. Не, стой! Какво си ти? Не. Лудини? Да. Не. Трябва да си напък за пистолета. Не! Но пистолет. Пшу, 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 пшу. Пиу, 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 пиу. Не, тя живя пак. Не. Окей, сега вече няма как да изживя. Трябва да излягам бързо. Защо пак? Защо? Аз съм брат на Петър, който го уби преди малко. Не, къде е пушката? Не. Моля те. Весела година. Маскаш дощ. И да живееш в пада.